Здравейте! Днес се намираме в Марково и сме тук, за да ви покажем две къщи за продажба, като едната е и обзаведена. И сега ще я разгледаме заедно. С застроена площ от 365 квадратни метра, този дом предлага пространство, комфорт и енергийна ефективност. Имотът има термопомпа, соларни панели и съвременни технологии за топлоизолация. Има и място за паркиране с възможност за гараж, както и функционално подземно помещение от 65 квадрата. На първият етаж ще откриете светла и просторна дневна, съчетана с модерна кухня и трапезария с директен излаз към верандата. Тук се намира още и килер, антре и санитарно помещение. Хайде сега да се качим и на вторият етаж, където са спалните. В мое ляво е родителската спалня, а в мое дясно са останалите две спални. Заповядайте! В родителската спалня има дрешник, баня с тоалетна, както и сауна. Тук разполагате още и с малка тераса и още една тераса с излаз към другата спалня. Към другите две спални има и собствени бани с тоалетни и прекрасни тераси с гледка към Родопите. Нека да ви покажем с какво разполага и втората къща, а именно огромен покрив с 360 градусова гледка, който може да превърнете в каквото вие си пожелаете. Да сложите соларни панели, да си сложите басейн, барбекю или пък просто да си направите едно прекрасно кътче за релакс. Ако имотът ви е харесал, ние с Рони ви каним на оглед.